Здравейте, добре дошли в следващия епизод на Horizon Zero Dawn. Почваме директно с битката, уважаеми зрители. Така. Така. Въпросът сега. Как аз... мога да се бие с това нещо. Че... тук трябва да приманим да дойде. Мале, ама не да ме прибие. Ще му падат ли оръжието? Да, желая приятно гледане, сега вече е друго нещо. Имам ли оръжие? Или няма? Качай. Ще дойм и за тебе. Е така се разрушава изрод. По, corrupted машини ще ми пуснеш. Пускай ги един по един. Аба, както винаги по два. Машини ли идват? А. Я готова, той е бил жив. Ооо. Не е само холограма. Сайленс, да. Айде. Тия са на наша страна. Животинки.
са ми зъби. Прямо на нас. So you're here. Really here. You risked your life. Of course I did. If you'd been killed, ще го рискувах, колко пъти си рискувах моя за тия. Too bad you wasted your time then. Helis destroyed my focus. And the Alpha Registry with it. Not at all. The whole time I've been monitoring your focus, I duplicated it. А ние сега си нямаме машинка да сканираме. Your focus was privileged. Happy birthday, Isaac. То ще ми даде? You're really good at making it impossible to like you, Silence. But I guess I need this. It's time to see where you were born. Maybe you'll even learn why. Yeah. Meet the machine that birthed me into this world. Isn't that how you put it? I'll be off. Wait. Yes? I'll be on my way. To make matters worse, Helis ordered an Eclipse detachment to attack the Nora Sacred Land. The tribe's already weak. They won't stand a chance. You should come with me. Absolutely not. I have preparations to make elsewhere. What kind of... Why do I bother asking? You're not going to tell me. When the time is right, I'll be in touch. I'll contact you later. In the meantime, should you need to return to Shadow Carja territory, I brought armor to conceal your identity. You think of everything, don't you? One of us has to. Aloy, when you were recovering the Alpha Registry down in the Zero Dawn bunker, I was needlessly cruel. For your sake, I hope there is someone waiting there for you inside the mountain. Not a what, but a who. Yeah! Добре. Окей, къде сме сега? Тук трябва да дойдем тук. Долу. Бе, това ще го направим много лесно сега от... Къде е това обаче? Огънчето. Сейф. Така. Тук имаме 6 точки. С които 6 точки. Три за това. И три за това. Това си го купихме, имаме. Добре. Добре, бе. Но там ми е по-здрава, като че ли. Добре, дайте малко да подираме с тая. Не. Друго иска да направим. Крафтинг. Okay.
просто за визията. Да. Промениме малко. А сега тук. Мисля да дойдеме директно тук. What? Защо не може да пътуваме така? Travel. Сега би трябвало да можем. Трябва да се случи, за да не мога да пътувам така. А до тук? Или до тук? Значи до тук може. Тук може. Тук не може. Странна работа. До тук? Може. Прекалява вече. А пак ще ме замериш. Ела ми тук. Изрод мръсен, не ми бягай.
They're scanning for me. Сигурно заради това не можеше да пътуваме толкова. Всичко е опожарено. Мале, ето и тия е. Quick save. Продължаваме насам да трепеме. Но да, те са унищожили тук с техните роботи. Са унищожили. Нора. This is where it ends. Thank you.
They're giving up. Трябват и продължаваме. Should have brought a cart. Пожарено тук.
got their attention. You got anything better to do? Off you go. Fascinating, if they weren't looking for me. Can't be too prepared. Safe. А тук ще правим край на епизода, уважаеми зрители, и ще продължим в следващия. Ако клипа ви е харесал, цъкнете лайк, абонирайте се и ще се видим в следващия епизод. Чао, чао от мен!